Ни дала Огафария сред българите, които с интерес следят казуса Кирил Петков. Бил ли е министърът с двойно гражданство при встъпването му в длъжност? Самият Петков вече посочи, че има нотариално заверен отказ от канадското си гражданство. А Огафари споделя, че десетки години води подобна битка, за да се откаже от сирийския си паспорт. В закона пише, че аз трябва да се откажа от гражданството си. Ето аз се волеизявявам и казвам, аз не искам сирийско гражданство и къде да го направя? Пред нотариус, в съда ли да бъде? Оказва се, че никъде не може. Тоест, аз мога да си пусна каквото си искам, но трябва сирийската държава да се откаже от мен. И бе казус, който е идиотски. Той гледа с надежда към решението, защото частният казус на министъра може да отвори вратата към хиляди такива случаи. Той автоматично вече се смята, че той се отказал от гражданството си, канадското си гражданство. Това означава автоматично, че всички ние бихме могли по същия начин да напишеме по една такава молба пред нотариус. Според юристи, казусът е интересен, но законодателството е устаряло. Имаме аналогични казуси най-вече с кметове на кметства, които нотариално изпращат нотариална покана до общото събрание на даден вид дружество, в което те искат да бъдат освободени в управител, като управители. От ГЕРБ продължават да настояват за отговори, а от Демократична България виждат общ фронт срещу министъра. Господин Петков, представил ли е някакви доказателства за липсата на друго гражданство, освен българското, каквото е изискването на Конституцията в член 110? Кирил Петков свърши доста добра работа в правителството, очевидно неудобен за част от партиите, от бизнес кръговете. От българското външно министерство все още чакат отговор от Канада, има ли министърът канадско гражданство.